Тестваме viral рецепти. За да ни тествате вие. Я да видим какво имаме тук. These are the crispiest, high-protein, Хрупкави тако cheesy с chicken пилешко. tacos. Да. Less than 300 calories Oh. each. Incredibly delicious. Латино. So Искаш да го crunchy. правим? Да. Айде да го тестваме. The streets are alive, the colors ignite. Dancing feet move under golden light. Palm trees sway to the congas beat. Every soul's alive, no room for defeat. The rhythm's calling louder and clear. Feel the fire, the music's near. Fiesta en el corazón. We're the fire, we're the sun. Fiesta en el corazón. Life's a party, it's begun. Татко, време е за тест. Давай да тестваме. О, изглежда ето така. И моето така. Искаш малко? Нямаме лайм, затова ще ползваме лимонче отгоре. Искам малко. Аз ще пробвам първо без сос. Това не мислям като. О, надъж. Брутално. Я пробвам с соче. Уникално е. Колко е, Датко? От 1 до 10 колко даваш? 50. Пак 50. Така че харесайте клипа, споделяйте и ни последвайте за още такива подобни видеа.